Здравейте, приятели! Днес идвам с предложение за една голяма вкусотия. Вкусни гриловани тиквички, поляти с два различни соса. За целта използвах 3 средно големи тиквички. Нарязаме ги на много тънко по дължина. Изпичаме ги на грил тиган, като ги обръщаме и от двете страни. Разделяме ги в 2 чинии. За първия сос ще използваме 2-3 клонки копър, 2 големи скелитки чесън, 1 супена лъжица каперси, 60 мл зехтин, сол на вкус. Смиламе в блендера. Поливаме тиквичките и смесваме. Към втората чиния с тиквичките прибавяме около 100 грама пушена сьомга, която я накъсваме на парчета. В купичка смесваме сок от половин портокал, сок от половин лимон, сол на вкус, 60 мл зехтин. Поръсваме тиквичките с ситно нарязан магданоз, поливаме с соса и смесваме. Добър апетит на всички, които ще опитат!